Здравейте на 15 септември и честит първи учебен ден на всички ученици. Това е обедната емисия новини на РМТV. Аз съм Мирослава Георгиева. Над 716 хиляди ученици прекрачиха днес училищния праг. Тази година са по-малко първокласниците. Техният брой е около 55 хиляди. Новата учебна година започна във всички учебни заведения в страната, въпреки продължаващите ремонтни дейности. През лятото са обновени над 1500 учебни сгради, като в 250 училища все още продължават ремонтите. Няколко са новите моменти през тази учебна година. Електронни здравни досиета на учениците, промени във външното оценяване за 7 и 10 клас. Ваканциите ще бъдат без разкъсване в училищата. В училищата, които са на едносменен режим, ще започват в по-късен час. Забранява се и използването на мобилни телефони в час и други. Ето каква бе атмосферата на първия учебен ден. С повече първокласници започна новата учебна година във Врачанско. 15 700 са учениците, които ще се обучават в 69 училища. От тях за първи път училищния праг прекрачиха 1330. За всяко едно от тези семейства това е значим и вълнуващ ден. Най-натърпеливи бяха най-малките. Какво казаха мама и тати тази сутрин? Да съм жива и здрава и да имам много шестици в училище. Кое мислиш, че ще бъде най-лесно? Буквичките или цифрите? Буквичките. Казаха ми, че в училище е много хубаво. И трябва да ставам раничко винаги. Има ли раничка вече? Купихте ли? Да, голема. Да. Можеш ли да я носиш? Да. Изпратиха ме с много любов и да съм много здрав и много да уча и да съм хубав. Какво ще кажеш на твоите приятелчета, които и те за първи път чакаха с нетърпение да отидат на училище? Ще им кажа честит учебен ден. А за бъдещите зрелостници предстои една от най-важните години с много изпити. Последна година, най-важната ни, идват държавните зрелостни изпити. Трябва да се кандидатства и в университет. Всички сме много развълнувани. Какво ще ни предстои? Тъжно ни е, все пак. Разделяме се с класа, с класния ни ръководител и сега, когато разбираме, че наистина последния учебен ден е дошъл и удря тъжните чувства. Във Врачанско са обновени 41 учебни заведения, а в 10 ремонтите продължават без да пречат на учебните занятия. Отново двор е изпълнен с младост и увереност в бъдещето. Пожелавам на всички ви да бъдете много здрави. Вие, уважаеми родители, да вярвате в децата си. И когато премине първото недоволство и работа за това, че безусловно ще заключим телефоните, те отново да ви се усмихнат, както и на нас, и да приемат, че за да успеят, трябва да спазват правилата. 15 септември е не само начало на новата учебна година, но той е и празник на българския дух. След щастливите ваканционни дни, улиците и площадите отново се изпълват с будни и усмихнати деца, които бързат да прекрачат училищния праг. Стартирахме новата учебна година с много настроение и с представяне на българските национални добродетели. Това ще бъде акцент на нашата работа през цялата учебна година. Да сме спокойни, да можем да изграждаме нашите бъдещи професионалисти на града, на държавата, да можем да опазиме хубавото ни училище и да бъдем бъдещите строители, дизайнери, архитекти, защитници на добротата. На всички едно огромно благодаря, на всички едно огромно пожелание за здраве, защото за да сме здрави, ние сме заедно с децата, с родителите, с учителите, с всички наши приятели и партньори. Един специален ден, който винаги носи заряд от емоции, надежди и очаквания. Всяко ново начало е шанс за развитие. Няколко са новите моменти през тази учебна година. Електронни здравни досиета на учениците, промени във външното оценяване за 7 и 10 клас. Ваканциите ще бъдат без разкъсване. Училищата, които са на едносменен режим, ще започват в по-късен час. Забраняват се и използването на мобилни телефони в час и много други. А първият учебен ден отбеляза и политическият елит у нас. Лидерите на формации и висши държавни поздравиха ученици и учители за началото на новата учебна година. Някои от тях го направиха на място, други предпочетаха обаче социалните мрежи.
Пръв от политическия елит своето послание направи образователният министър Красимир Вълчев. Първият учебен ден винаги е бил един от най-светлите и обичани празници за цялото ни общество. Празник за всички, които виждаме в образованието. Път към това да станем по-добри и успешни в живота, защото училището ни дава не само знания, а много повече. Учи ни да бъдем активни и отговорни хора с ценности, които могат да мислят критично и да отстояват позиции. Това е ден, който ни зарежда с вяра, оптимизъм и надежда за бъдещето. Днес всички заедно празнуваме знанието, даваме почит на учителите и се радваме на усмивките на децата. Държавният глава отправи пожеланията си пред възпитаниците на Първа английска езикова гимназия и 112-то основно училище Стоян Заимов в София. За мен е огромно удоволствие заедно да открием новата учебна година именно тук, в 112-то основно училище Първа английска езикова гимназия. Благодаря за съвместната покана, която приех наистина с огромно удоволствие, заедно да споделим вълнението от първият училищен звънец, който днес ще отекне над цяла България. Защото от поколения първият учебен ден е истинско вълнение за всеки български дом. Ден, в който нашите деца поемат по светлият път на знанието. Премиерът Росен Желязков избра да поздрави учениците от 83-то основно училище Елин Пелин в Панчарево. Училището е онзи храм, за който държавата трябва и полага най-голяма грижа като най-важната социална услуга в обществото. За да има успешно училище, за да има училище, в което децата учат познание, добродетели, изграждат своята ценностна система заедно с семейството, трябва да има учители. Учителите са най-уважаваните хора в нашето общество, защото те преподават онази мъдрост, онова познание и онези добродетели в живота на нашите деца, на тези прекрасни деца. Лидерите на формации предпочетоха да поздравят децата чрез социалните мрежи. Първият учебен ден, 15 септември, е най-вълнуващият символ за ново начало за учениците и техните родители, за ново познание и надежда. Нека новата учебна година бъде спорна и успешна за всички деца, от най-малките до най-големите. Да са здрави и да трупат знания. На учителите и родителите желая търпение и усърдие в подготовката и възпитанието на нашето по-добро бъдеще. На добър час! Поздрав дойде и от българския патриарх Даниил, който в специално слово подчерта, че истинското образование не е само придобиване на знания, а и път към добродетелност, вяра и любов към Бога и ближния. А в началото на новата учебна година МВР започна и традиционната си акция "Да пазим децата на пътя". Полицейски екипи извършват контрол за спазването на предимство на пешеходни пътеки, както и ще проследяват движението на пешеходците и пресичането на определените за това места. Органите на реда също следят и за неправилно паркиране в районите на училищата, както и за продажбата на алкохол и цигари на непълнолетни. Кампанията ще продължи до 21 септември. От днес започна засичането на средната скорост и по автомагистрала Марица. 6 отсечки от трасето й бяха включени в системата за контрол на скоростта. Тол-камерите са разположени между Харманли и Любимец, Любимец-Момково и Момково-Свиленград. Засичането ще става и в двете посоки. Камерите вече са сертифицирани, което означава, че реално налагане на глобите също започва от днес. А от света, задържаният за убийството на Чарли Кърк Тайлър Робинсън не признава вината си. Подозренията на полицията се насочиха към Робинсън, след като негови роднини и приятели на семейството алармирали властите, че пред тях той е признал за престъплението. В момента заподозреният е в следствения арест без право на пускане под гаранция. Стрелбата по Чарли Кърк предизвика бурни обществени реакции, масови демонстрации и повишена политическа поляризация в САЩ. В документите от щатската полиция пише, че е задържан
по подозрение в убийство с утежняващи обстоятелства, употреба на оръжие и възпрепятстване на властите. Мотивите за убийството за сега остават неясни. Властите вече потвърдиха, че съквартирантът на заподозрение за стрелбата е транссексуален и двамата с Тайлър Робинсън са имали интимна връзка. Този човек в момента съдейства напълно на разследващите. Според източници на семейството на стрелеца, което всъщност е доста консервативно, 22-годишният мъж е таял голяма омраза към Чарли Кърк и е споделял абсолютно различна идеология от родителите си. Безредици в Мадрид накараха организаторите на известната колездачна обиколка на Испания да се откажат от последния етап. Стотици гневни протестиращи влязоха в сблъсък с полицията, защото сред колездачните отбори има и тим от Израел. Много от недоволните развяваха палестински знамена и скандираха срещу войната в Газа и правителството на Израел. Полицията очакваше напрежение и повече от 1000 допълнителни униформени бяха изпратени да охраняват етапа в Мадрид. Протестиращите пробиха през оградата около трасето на няколко места и организаторите бяха принудени да обявят края на 3-седмичната надпревара по-рано. За победител беше обявен холандеца Йонас Вингигор. А у нас почина отец Иван от Нови хан, който от години се грижеше за хора, изпаднали в беда. Информацията потвърди кметът на монтанското село Якимово, където отецът живееше. От години той купуваше къщи в района, в които настаняваше хора в нужда. През последните години отец Иван беше във влошено здравословно състояние. Поклон пред светлата му памет. Обратно към темата, за първия учебен ден близо 145 000 деца получават по 150 лева еднократна финансова помощ от Социалното министерство. Наблизо половината от тях са изплатени сумите. Втората половина от общата сума от 300 лева се изплаща в началото на втория срок, при условие, че детето посещава редовно училище. Помощта се отпуска на всички деца от 1, 2, 3, 4 и 8 клас от държавните, общински и частни училища, независимо от дохода на техните семейства. Очаква се да бъдат подкрепени общо около 250 000 деца. Това бе по-важното до този час. Останете с програмата на РМТV. Следва синоптичната прогноза. Приятен следобед!